Тази сутрин по БТВ Лиляна Павлова дава отчет за готовността да посрещнем зимата. На разположение имаме 2000 машини, разположени в 2500 опорни пункта. Чига бе! Не е лесно да си регионален министър през зимата. Да разположиш 2000 машини в 2500 пункта си е много трудна работа, да не кажа невъзможно. Това прави по 0,8 машини на пункт. Ходи после чести затрупан от преспи път с 80% от един снегорин. Еми сега поне знаем защо зимата винаги ни хваща неподготвени. И то колкото по-малко сняг вали, толкова по-изненадани се оказваме. През отминалия уикенд това се доказа за пореден път. Първият обилен сняг затвори изцяло движението по международния път Е-79 между Мездра и Ботевград за часове. Десетки автомобили останаха в блокада. А уравнението на регионалния министър за поредна година остана без решение. Имаме 2000 машини, разположени в 2500 опорни пункта. Явно трябва сериозна реформа на опорните пунктове. Да вземат пример от министър Москов, който реформира из основи здравната система. Няколко думи за степента на изпълнение на бюджета на Касата за тази година. Нека да кажем, че това отново е към 31 септември. 31 септември ли? Ами то септември от край време има само 30 дни. Това отново е към 31 септември. Е, откакто доктор Москов е министър, вече има и 31 септември. Чрез реформа на календара е по-лесно да се направи реформа в здравеопазването. Зоек, а според мен, министъра си каза директно, че здравна реформа ще има на куковолян. 31 септември. Зоек, знаеш ли, че към 35 ноември към мен има повдигнати 3 обвинения? Кога ще гледа делото? На 38 февруари. Ага. Задължително искам да дойдеш като свидетел. Ще дойда. Ще дойда обаче, ако пътищата са проходими в зимни условия. Мръзваш. Ако не, ще пратя Боби Баклинов. Той не се отказва никога. Независимо от препятствията. Няма дъжд, няма сняг.